Всеки има картинка. Трябва черното с черното, червеното с червеното, Аз с бялото с бялото. зеленото с зеленото, без да се пресичат линиите. Добре, почвам. Това беше бързо. Дай друг начин. Тъй ли? Да. О, Да. аз си мислех, че моят начин много готин. Никой Виж не, как те гледа лицето към тебе. Виж се това, очи никой не е казал, че трябва да седиш вътре в квадратчето. и ухо има. Добре. И ухо има. По-красиво. На тати начина е извън кутията. Това направо ли се Пикасо? О, наистина. Да, получи се за... Боже. Виж какво, слънце, трябва да го направим на картина и ще го продадем за 10 милиона. Да. Да. Ами погледни сега, колко лица има на тая картинка. Айде, колко лица има. Виждам едното е тук на обратната, червеното е. Аз в момента виждам 2-3 лица. Аз виждам две лица, но на мъжа тук долу, както гледа една на жена. Не, между другото, наистина ти се получи много яко.